Здравейте! Вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Жестовият превод отнесен на Надежда Мирчева. А ето какво сме ви подготвили в предаването. Кристиан Вигенин. Преди срещата на социалистите и номинираният от ГЕРБ професор Габровски. Какво ще кажат на кандидат-премиера? И още. В очакване на окончателното решение, защо Нидерландия и Австрия ни казаха не за Шенген. Коментар на Владимир Кисьов, бивш главен преговарящ на България с Европейския съюз. Първият ни събеседник е Кристиан Вигенин, заместник-председател на Народното събрание, депутат от БСП и бивш външен министър. Здравейте! Здравейте, добър вечер на вас и на зрителите. Сега, отново не за Шенген чухме. Това двойни стандарти ли са в Европейския съюз или наистина не сме си свършили работата? Сигурно има и от двете. Но доколкото поредица мисии показаха, че България се е свършила работата, отговаря на критериите, съмненията, които с някои страни членки имат, бяха преодоляни, но очевидно има две, при които това не е така. Възникват други проблеми, други страхове, които не са пряко свързани с критериите за членство в Шенген. И те си ги казаха. Австрия може би малко по-честно по отношение на броя на емигранти, които влизат в Австрия. Холандия малко по-завуалирано, но също контекстът беше този. Според тях, външната граница очевидно все още не се пази достатъчно добре. Въпреки мисиите, въпреки това, че беше доказано, че това не е така. Но и тук също има известно, бих го нарекал лицемерие, защото сега България като външна граница и най-вече границата с Турция е проблемна преди всичко, е в фокуса на вниманието. Но ако се види статистиката, ще се види, че България предотвратила влизането на десетки хиляди имигранти в Европейския съюз. И вместо да бъде спирана, честно щеше да бъде Австрия и Холандия да кажат нека влезте, но да видим с какво още можем да ви помогнем. Още повече, че влизането на България, респективно Румъния и Хърватия, разбира се, би означавало да можем ние да прехвърлим част от ресурса по границата с Гърция, която става шенгенска и по нея няма да има реален контрол, както и границата с Румъния, този ресурс ние да го прехвърлим за опазване на границата с Турция. Така че това е едната страна на нещата. Другата обаче също е, трябва да бъде отчетена, че при изслушването, например, в Народното събрание на служебния министър на вътрешните работи, той сподели за редица дефицити, които има, трудности, които изпитва гранична полиция, МВР, недостатъчно оборудване, недобро съоръжение, лоши пътища, липса на автомобили и така нататък. От тогава до сега ние не видяхме нещо конкретно да е направено, да е поискано. Самото правителство не внесе проект за бюджет, с който ние да можем да заделим допълнителни средства. И така, комбинацията от тези фактори води до това решение, но аз и не споделям, как да кажа, първите реакции на заявката на Холандия, например, мисля, че бяха по-скоро емоционални. Ние трябва хладно да разсъдим какво от тук нататък може да се направи. Вместо да плашим, да се сърдим, очевидно ще трябва да поработим, защото последно да кажа, че така както ние като страна все по-ясно осъзнаваме необходимостта да отстояваме нашия собствен интерес, интереса на българските граждани в рамките на Съюза. Струва ми се, че Австрия и Холандия правят точно това, оставяйки на страна европейската солидарност и европейската помощ. Но очевидно ще има още работа и трябва да бъдем активни в двустранната дипломация от тук нататък, тъй като всички институции са на наша страна. Добре, но ние чухме нидерландския премиер Рюте, който окоръжително ни каза до година за Шенген. Какво обаче очаква да се промени до тогава и къде? В България или в Нидерландия? Защото чуваме и тезите, че всъщност това е вътрешнополитически въпрос, който решават, казвайки не на България. Да, все по-често виждаме и може би и занапред ще виждаме как европейската солидарност, общия европейски интерес се поставя в страни поради вътрешно-политически
проблеми на една или друга страна членка. Така че трябва да сме подготвени за това нещо. Но доколкото позицията на Австрия и Холандия в Нидерландия не е нова, не е някаква изненада, те винаги са били скептични по отношение на нашето членство и това отлагане във времето се дължеше на няколко страни, най-гласовите, от които беше Нидерландия. Може би беше подценен именно този, беше подценена двустранната дипломация. Защото ние положихме много усилия, за да получим подкрепата на Европейския парламент, на Европейската комисия, които са категорични в наша подкрепа, но накрая решението се взима единодушно от съвета. И в този смисъл не търси виновни в момента, ще чуем министър-председателя в петък какво има да ни каже, но явно е, че беше подценен този въпрос по отношение на тези двустранни въпроси, които трябва да обсъдим с Нидерландия и с Австрия. Сега, аз ще се хвана за думата дипломация, която казахте преди малко, за да използвам с друг знак към вътрешната политика. Утре ви предстои среща, която вие сте приели да отидете с номинирания за кандидат премиер от ГЕРБ, професор Габровски. Ще отидете на тази среща, така ли? Да, ние обсъдихме този въпрос. Знаете нашата позиция, която е позиция на Националния съвет на партията, че ние няма да подкрепим мандат на ГЕРБ. Разбира се, от тук следваше и дискусията при нас при това положение, при положение, че е ясно, че ние няма да подкрепим такова правителство. Трябва ли да отидем или не на такава среща. Но в крайна краища наделя мнението, че трябва да заявим още веднъж, че няма да получи такава подкрепа и що ме покана, ще отидем и ще го кажем защо лично. Защо професор Габровски няма да получи вашата подкрепа? Тук не става въпрос толкова по отношение на личността на професор Габровски, а по отношение на това, че за нас връщането на ГЕРБ във властта по този начин, чрез едно правителство, което те, макар и като първа политическа сила, все пак са далеч от мнозинството, ние не считаме, че е дошъл момента. ГЕРБ не са показали по никакъв начин, че са получили от миналото. Няма нищо, за което да са казали. Първа политическа сила обаче. Първа, но с колко мандата? Значи хората не са им дали реален мандат те да управляват. В този смисъл ние продължение на години бяхме опозиция на ГЕРБ и на този модел, който те представляват. Не е въпрос само до партията. И ако позволите да уточня, въпреки, че близо две години вече те не са във властта, ние не чухме нито веднъж те да кажат сбъркахме в нещо или съжаляваме за нещо. Не видяхме някое име дори да бъде сменено, някакви нови лица, същия менталитет, същия лидер. За нас е проблематично ние, въпреки нуждата от на България да има действащо правителство, да дадем съгласие и подкрепа за такъв кабинет, излъчен от ГЕРБ. Независимо, че очевидно личността на професор Габровски е личност, която заслужава най-малкото уважение, но не и в този контекст, в който самия той се е поставил. А сега ние чухме Борисов, който уверяваше, че професор Габровски ще получи пълната свобода и отговорност да води преговори и да привлече експерти, включително други партии. Ако той се обърне към БСП за участие на ваши хора под някаква форма. И това ли ще откажете? Да, безспорно ще откажем, тъй като аз ви казах, в политиката все пак трябва да има последователност и принципи. Нямаме никакво основание ние да сме съгласни, т.е. да подкрепяме такова правителство, да даваме експерти в такова правителство. Ако има други политически формации, ако ГЕРБ събере необходимото мнозинство, добре, ние оставаме опозиции, ще бъдем конструктивни, разбира се. Но няма как с наши гласове да мине такова правителство и това не е очудващо. Ние все пак представляваме определени избиратели, които в продължение на години са давали подкрепа за нас, именно защото ние се борихме с този модел. Не можем сега да се прегърнем с този модел и не знам как си го представят някой. Може би с 25 депутати отвътре... Вашите действия подхранват подобни
илюзии, защото вие само тази дума дете не употребихте, но там наведохте мисълта ни. И какво има преди, като казвам, че вашите действия ги подхранват, че може би това е възможно. Ми последните месеци ви видяхме да гласувате заедно с ГЕРБ толкова важни ключови моменти, включително и големия спор сега в промените в изборния кодекс за хартиената бюлетина. Вие бяхте тези, които посочихте господин Вежди Рашидов за председател. Да не връщам да давам и други примери. Да, безспорно. Безспорно имаше такива случаи. Кога това е статукво и кога те са приемливи за вас? Е, вижте, едно е да гласуваш заедно с някоя партия по тема, по която имате едно и също мнение. Ние не сме се присламчили към някаква позиция или договорили подкрепа с ГЕРБ. Очевидно, те са на същите позиции, на които сме и ние по някои въпроси. По същия начин сме на едни и същи позиции, пък с други партии срещу ГЕРБ. Когато имаш парламент, в който няма ясно изразено мнозинство, се получават тези, някои ги наричат тематични коалиции по определени закони, по определени теми. И това не би трябвало да бъде изненада. Ето, вероятно, още тази седмица, ако влезе по спешност в Народното събрание, както се очертава, може да се окаже отново, че една съвсем друга коалиция ще потвърди, утвърди военната помощ за Украина. Ние там не участваме. Много имена на коалиции в последно време бяха зададени, но най-устойчива като че ли е коалицията на войната. И това някои очакваха тази коалиция да стане, да прерасне и в управленска коалиция. Изглежда тия шансове намаляват в последните дни. Господин Вигенин, ако президентът наложи вето на промените в изборния кодекс и на хартиената бюлетина, как ще постъпите? До кого ще застане БСП? До тези, които сочите за мафия и за статукво? Или до бившите си партньори, които нарекохте аматьори? Ние имаме позиция по отношение на изборния кодекс. Гласували сме тази позиция при неговото приемане. И ще си я потвърдим отново. Ветото на президента не е причина ние да променим нашата позиция. Не заставаме до никой друг, отстояваме нашата позиция. Искам да припомня, че макар един малко по-различен закон, но президента наложи вето през 2020 година на смесеното гласуване. Така че допускам, че би наложил такова вето и сега. Разбира се, негова роля е. Но партиите, които подкрепиха този изборен кодекс, имат повече от 121 мандата и това вето, дори да бъде поставено, то ще бъде преодоляно според мен. Стига, нали, да не се окаже, че в този момент господин Борисов отново е ядосан и е на друго мнение, тъй като той ги сменя през няколко часа. Но по принцип, мисля, че изборният кодекс, по който ще се явим на следващи парламентарни избори, е този и той е такъв какъвто е. Който, между другото, все пак да кажа, че въведе някои нови моменти, които са много важни и не бива да правим сравнение с предишни кодекси, като например видеонаблюдението и видеозаписването, нещо, което говорим от години. Ако има развитие по-нататък, то трябва да бъде свързано с изчистването на избирателните списъци, но това изисква повече време за подготовка. Сега, говоряки за различни коалиции и мнозинства, наблюдаваме и различни, как да кажа, посоки на престрелка между политическите играчи. Забелязва се, че докато конфронтацията между вас и президента се засилва, напрежението между Радев и ГЕРБ отслабва. Има ли някаква зависимост? Мисля, че няма пряка връзка. Според мен ние обективно оценяваме действията и на президента, и най-вече на правителството, което той е излъчил. Ние още от, бих казал, от пролета, така, късната пролет, лятото на тази година, видяхме, че има едно затопляне на отношенията между ГЕРБ и президента, което се изразяваше в това, че в един момент президента Радев спря да споменава изобщо ГЕРБ и Бойко Борисов като олицетворители на някаква проблемна политика по отношение на България. И тези изводи лесно могат да се направят. Да, и това продължи във времето. Ние видяхме и вашата позиция. И вашият лидер Корнелия Нинова беше много красноречива последните дни. Вие самият бяхте част от инициативния комитет, който издигна Радев за втория мандат. Така е. Имате ли доверие на президента? Ще повторите ли думите на Корнелия Нинова, че му е тясно президентската институция, че е създал Продължаваме промяната?
Сега, аз не мисля, че някаква тайна разкрива Корнелия Нинова. Във времето видяхме с поредица действия, че президента очевидно него му харесва това да има по-сериозно влияние в българската политика и най-вече в управлението, през служебните кабинети. Аз не би го обвинявал. Не, за това, сега ще че кажа. Вие го издирнахте и вие го номинирахте за президент. Да, но това беше... Обвинени ли сте? Ако си спомняте, в една ситуация, в която наистина той изпълни един добър първи мандат и заслужаваше да получи втория. Аз не мога да кажа, че в политиката, в край на краищата, ние като народни представители, като представители на различни институции, не мисля, че когато видим проблем в поведението на едната институция, трябва да си мълчим. Така както той критикува един или друг, така го правим и ние, но както виждате, някои казват влошил се е тона. Не мисля, че има някакъв влошен тон. Смятам, че има една честност в отношенията, която беше нужна. Тази честност ще ви доведе ли до разрушен мост категорично между вас? Продължаваме промяната. Едносричен отговор, моля. Да или не? Не. Смятам, че в парламента ние сме способни да работим по конкретни въпроси с всяка една партия, която споделя нашите идеи. Не затваряме вратата към съвместни гласувания с когото идея. Така че войни няма да водим с никого. Следваме нашите принципи. Кристиан Вигенин, благодаря ви. Останете с нас. Продължаваме след малко. Предаването продължава с разговор с Владимир Кисьов, бивш главен преговарящ за членството на България в Европейския съюз и бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господин Кисьов. Здравейте, добър вечер. Защо отново чухме не за Шенген? Ами, този въпрос трябва да си го задават всички тези, нищо не свършиха от 15 март 2001 година до сега. Защото на 15 март паднаха визите и това трябваше да бъде реално продължение на работата, защото е най-съща материя. И не беше обявено за приоритет. Основното беше да гониме само членство в НАТО и Европейския съюз за 2004 и 2007 година. И това беше изоставено. А пък то си иска усилия. А можеше ли този въпрос да бъде решен още тогава, когато вие бяхте част от този преговарящ екип и още тогава да се павират? Толкова много неща за такъв къс период не можеха да бъдат свършени. Както знаете, борбата беше за визите прекалено голяма. Никой не вярваше, че ще паднат визите, но те паднаха, защото имаше желание в екипа, който работеше и в управляващите. Това, което не се забелязва в последните години. Какво не се свърши? Вие казвате ми тези, които не си свърши. Какво не се свърши? Тези дипломатически усилия, които са необходими, това проявление на Рюте да не е за първи път. То е в годините всичките му кандидатствени и вътрешнополитически борби са свързани в повечето случаи с отказа България и Румъния да влезат в Шенген. И сега се повтаря същото. Тази година ние сме изпълнили де-факто критериите, които бяха се задълбочават всеки ден с нови и нови изисквания, само и само да се поставят нови условия. Но днеска заявих и по националното радио, казах, имаме два случая в историята. Опълченците на Шипка, когато благодарение на които България успява да защити своята родина и да не допусне. Какво ще бъде развитието на руско-турската война, никой не знае. И същото е и сега. Опълченците, полицаите, ги сравнявам с опълченците, с които с телата си и с живота си защитават европейска граница, не само българската. Как нито един от тези посланици на страните, които предявяват някакви претенции към България, не поднесе едно цвете на загиналите. И нали видяхте репортажа на колегите от телевизия Sky? Да, видях репортажа. Той с точно обратна насоченост и с фалшиви данни. Това, което заявиха и нашите управляващи в момента временното правителство. Сега, Нидерландия и Австрия използваха аргументи от различно естество обаче.
за да ни спрат. Въпреки позицията официалната, която има от години, че технически сме готови. Какво означава това? Обективна ли е тази оценка за нас? Разбира се, че е обективна, защото ако даваме оценка за другите държави, които са на границата на Европейския съюз, какво ще кажем за големите пристанища, Амстердам и Ротердам, откъдето влиза голяма част от дрогата за цяла Европа и наркотиците? Какво ще кажем? Задаваме ли въпроси за митническата облагаема стойност на стоките от трети страни, което се определя в самата Нидерландия и с колко се ощетява Европейския съюз от несъбрани митнически такси? Може би това трябва да бъде и позицията в следващите на българите, да има твърда позиция. Не може нещо, което си направил, нещо, което си постигнал и охраняваш обща граница, да се държат и така цинично към нас. Разбира се, ние се сещаме винаги в последния момент. От кога се знае, че ще този съвет през декември, на 8 декември, последните 20 дена раздвижване в страната дипломатическо и се заговори. А това трябва да е непрекъснат процес. Не може министрите и министър-председателя да са тук в България, а пък когато падаха визите, 2001 година, аз изкарах 10 дни в Виена, министър-председателя Костов и Надежда Михайлова бяха по другите страни, за да може да се лобира по един нормален дипломатически начин. Сега чухме на няколко пъти позицията, че всъщност политическите аргументи са надделяли над критериите, техническите. Разбира се. От една страна, ако приемем, че наистина това е така, от друга страна обаче в позиция ли сме да заявим ясно на Европа, вижте, ние сме имаме нужда от вашата помощ и да изискаме такава помощ. Разбира се, че и трябваше до сега много пъти да е направено също искането на помощта, защото тази граница, толкова дълга сухопътна граница, да не би да се охранява толкова лесно. Да не би да не са необходими допълнителни средства. Това е общата граница на всички европейски държави. Но като споменахте за Австрия, там се отчита, че само около 4% от мигрантите са преминали през България. Така че другите мигранти са от други входове на посока Австрия. През другите страни. Така че и тук аргумента не е силен, макар че е друг аргумент. А пък на Рюте цинични аргумент с 50 евро, това просто е нетърпимо. Не трябва да се допуска. В такъв случай ще излязат ли прави евроскептиците, които казват, че Европа е на две, не само на две скорости, но и две категории? Не са прави. Не са прави, защото това е единственият шанс за България да върви напред. И аз умолявам и апелувам към вас, журналистите, не питайте трябва ли еврото, а казвайте трябва да бъде въведено еврото, защото не може да допуснем олигарсите, бандитите и спекулантите да искат да се държи лева и евентуално да се махне валутния борд, за да може да нанесат същия удар на цялото население, какъвто беше нанесен 97-ма година. Ние трябва да имаме сигурност за това население, че няма да се повтори такова нещо на обезценяване на лева и срутване на всички спестявания, макар и минимални, защото и хората въпреки всичко имат някакви спестявания. Само, че наличувате различните гласове в България дори и по тази тема. Ама по тази тема те на какво се дължат? Те се дължат именно на това, защото не искат. Искат да са зависими от другия господар. Това е чисто геополитически неща са, иначе логиката подсказва на всички, който е завършил особено пък някакво висше образование. Той трябва да е наясно какво би се случило в бъдеще, ако ние продължаваме по този начин. Колко сериозна е щетата за България след този пореден отказ и само имиджува ли е? За тези 11 години каква е щетата? Аз и вие имаме черен печат на челото и преминаваме през дадена граница с черния печат.
само имиджаво ли? Това нанася сериозна щета върху самочувствието на българина, сериозна щета на бизнеса. Вместо да си пътуваме София, Будапеща без никакви проблеми и с влак, и с все едно, че отиваме до Пловдив, ние продължаваме да пътуваме с граници и с паспорти. Сега, нидерландският премиер Рют оптимистично ни даде хоризонт до година. Какво обаче ще се промени? Аз му нямам никакво доверие. Какво ще се промени? И може би въпросът е къде ще се промени, в България или в Нидерландия? Ако приемем тезата, че те решават собствените си проблеми. Аз мисля, че той би трябвало да казва, че в Нидерландия се промени, защото ще, ако се надява сигурно да стане пак министър, да спечели изборите и да стане министър-председател. Иначе, ако нещо трябваше да се изпълни за 6 месеца, то можеше да бъде вписано като условие за изпълнение в тия 6 месеца, ако е само приемането на това законодателство, което чака и плана за възстановяване и развитие. Сега вече се чуват призиви от български политици да реагираме реципрочно, да блокираме Австрия, да блокираме Нидерландия. Това умен план ли е? Това не е умен план. Той дори да се прави това нещо, то не се обявява официално. Иначе трябва да сме твърди. Трябва да сме твърди, казвате. Категорично. Това ли е хода на България от тук насетне? Чуваме Румъния. Казват, ние ще направим всичко възможно до последно. България какъв ход има? Също трябва да прави България. Виждате какво заявява. Ние казваме, трябва да свършим някаква работа. Коя работа точно? Какво трябва да свършим точно? Нали, той и самия Вигенин не спомена, защото те всичките се оправдават с липсата на бюджет. Че няма бюджет, няма да има средства. Не е това основната причина. Основната причина е волята и желанието. Изчезна тази воля и желание в тези политици. Виждате тия просташки замервания, всеки един, за да печели вътрешни гласове. Обвинява другия в корупция. Всичко това се превежда и се праща в посолствата на съответните държави и става част от досието на България. И как се после махат тези лекета, които сам си ги направил? Знаете колко? Няма препарати за всички лекета. Ние сме отговорни за това, което се случва или не ни се случва. Така ли да завършим разговор? И ние носиме доста голяма вина. Не може 20 години да протакаш нещо, което трябваше да се свърши. Имам самочувствието да кажа, че ако беше останал нашия екип, нямаше да се допусне такова нещо. Имаше воля от едни интереси в момента, благодаря на всички, които участваха в подготовката на България за преговорите, защото благодарение на тях сме в Европейския съюз. Владимир Кисев, бивш главен преговарящ за членството на България в Европейския съюз. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. А ние се разделяме, уважаеми зрители, с коледно настроение. Украсата в студията ни е изработена от Facebook. Групата купи подарък от майка на дете с увреждане. С събраните от нас средства украсихме с техния талант студията си. Ще се видим утре, веднага след новините в 18. Довиждане!